Изключително мотивирани и нахъсани, учениците от 6 и 7 клас се състезаваха в няколко дисциплини. В играта за бързина и ловкост, безапелационен победител стана отборът на седмокласниците. Доста ни нахъса и до някъде имахме съмнение, но ето че стана, че сме първи сега в играта и това много ни радва. Важно ли е в спорта да се побеждава? Не е важно. Не е важна победата. Важно е да се забавляваш в спорта. Агитки от привърженици през цялото време подкрепяха състезателите и ги насърчаваха да не се отказват. За спорта ни трябва сила, здраве и трябва да сме бързи. И трябва да не се притесняваме. Спорта е здраве. Ако спорта го няма, няма и здраве. За да са здрави и уверени подрастващите е особено важно да бъдат активни, а навиците да спортуват най-лесно се създават в ранна възраст. Ежедневието стана по-различно, стана по-лесно, по-мързеливо. Дистанционни телефони, смартфони, устройства и те сякаш забравиха да бъдат активни. Личният пример, който аз давам като учител по физическо възпитание е, че се включвам активно с тях в игрите. И по този начин те вече придобиват желанието да се съревновават дори с господина, да участват активно с него. Състезанието включваше игри за бързина, ловкост и съобразителност.